Това е моят тих миг, моята вечерна ритуална пауза, когато всичко най-накрая спи. След банята се потапям в мека тишина. Запалвам свещ, капвам няколко капки от лимоновото масло на Butterlife в дифузера и усещам как свежият аромат леко изпълва въздуха, лек, чист и ободряващ. Лимоновото масло е студено пресовано от кората на лимон и е 100% чисто. То действа пречистващо, освежаващо и антимикробно. Като ароматерапия, която помага да намалим стреса, да пречистим въздуха и да създадем уютна атмосфера. Сядам на леглото и взимам ролера, серумите и всички лосьони, които използвам вечер. Докато се грижа за кожата си, аромата постепенно се носи около мен, фин, не натрапчив, но присъстващ. Той създава усещане за свежест и спокойствие. Пускам си филмче, облегната удобно, дишам дълбоко и се потапям в тази мека цитрусова обгърнатост. В този момент светът навън е далеч. Това е моят малък оазис. Когато приключа, вече съм в пижамата си, лаптоп е на страна и леглото ме чака. Маслото продължава да танцува във въздуха, като лек шепот от лимонов бриз, който остава с мен дори докато спя. Това е моят ритуал, моят момент със себе си, с аромат, който обгръща и подмладява. Ако ти търсиш нещо, което да внесе светлина, чистота и нежност във вечерите ти, опитай лимоновото масло на Butterlife. Позволи си тази искрена ароматна пауза.